Здравейте на всички и добре дошли в първи епизод на Духове и убийци. Като за първи епизод реших, че ще е най-добре да започна с първия български сериен убиец, а именно Сократ Киршфенк. Не съм сигурна дали точно така му се произнася фамилията, но гледнете тази снимка. Не ви изглежда на сериен убиец, нали? На мен също. По-скоро ми прилича на смирен, добър човек, даже бих казала жертва. Но всички сме чували, хората не са такива, каквито изглежда. Тук тази реплика сякаш е писана направо за него. Той е дете на българска ромка и грък. Роден е през 1882 година в Алино, община Самоков. Той израства с лек дефект на едното рамо. Семейството му умира много рано и той е изпратен в сиропиталище в Самоков. Там той става чирак при един дърводелец, по-късно дори майстор. През 1908 година, когато вече е на 26 години, се жени за своята първа съпруга, Елена Манолова. На тях им се раждат две деца – Александър и Райна. Живота в Самоков обаче не му харесва, нито парите, които печели като дърводелец. Затова оставя семейството си с обещанието, че ще се върне с пари, ще промени живота им завинаги и отива в София. През 1917 година става надзирател във военна болница. Там той получава служебен пистолет. В болницата той се запознава с Вангелия Йорданова, шивачка, която изпълнява поръчки на болницата. Не след дълго двамата заживяват заедно в нейната къща в квартал Модерно предградие, но нито Вангелия знае за неговото семейство, нито семейството му за Вангелия. Но въпреки, че вече делят един покрив, той не я харесва като жена. Според него тя била грозна и дебела и междувременно той се запознава с Тинка Николова, която пък е прислужничка в същата болница. Сократ правил постоянни опити да спечели младата и красива Тинка, но за негово съжаление всичките му опити удрят на камък, тъй като тя е религиозна, нямал как да се омъжи за мъж, който вече е женен. Припомням, че Сократ, Вангелия и Тинка работят в една и съща болница и Тинка, както всичките му колеги, си мислили, че Сократ е женен за Вангелия. Никой не е подозирал дори, че той има семейство, деца и жена в Самоков. След поредния отказ на Тинка, Сократ решава, че трябва да се отърве от шивачката, започва да крои своя план. На 12 юли 1919 година Сократ се прибира от работа. Той бил много тъжен, много умислен. В момента, в който Вангелия го е попитала какво му е, той казал: крадна голяма сума пари от болницата, зарових ги на едно скришно място. Трябва бързо, наистина много бързо, трябва да заминем за Сърбия, иначе ще ме хванат. Вангелия пък от своя страна много го обичала. Веднага се съгласила да замине с него за Сърбия, там да започнат нов живот. Тя двамата, всъщност само тя си мисляла, че двамата са взели това решение, неговия план вече е бил скроен, тръгнали към гробището в Малашевци. Там той казал, че е заровил парите. Двамата започват да копаят. Но скоро след това Сократ казал, че е много изморен. Все пак цял ден е бил на работа и оставя своята партньорка да копае сама. Докато тя копаела, Сократ я напътствал. Тук ще го цитирам. Копай по-дълбоко и надлъж, че не помня къде точно заровихте никета с парите. Горката жена дори не подозирала, че копае собствения си гроб. Когато Сократ решил, че дупката вече е подходяща, за да стане нейния гроб, вади пистолета си
я застрелва един път в гръб, после още един път в главата, погребва я и си тръгва. На следващия ден отива в болницата, облян в сълзи, разказва на Тинка, че жена му го е измамила и избягала с любовник в Сърбия. В следващите дни продължава да разказва на всички историята на ограбен и опозорен мъж. След 10 дни неговата хитра маневра проработила. Когато отново предлага на Тинка, тя се съгласява. Но както ви споменах и по-рано, Тинка била християнка, религиозна, вярваща християнка. Но Сократ вече имал християнски брак с първата си жена Елена. За да се измъкне от ситуацията, той казва на Тинка, че майка му била мюсюлманка и той искал да се върне към нейната вяра. Тя се съгласява и двамата приемат исляма. Прекръстват се на Шакир и Айше. Животът за Айше продължил нормално, но въпреки добре измислената лъжа, Сократ или Шакир се страхувал да не би Тинка да разбере по някакъв начин за Елена и децата. Затова взема още едно смъртоносно решение да се отърве от първата си съпруга. Когато планът вече е готов, той наема каруцарят Димитър Цветков, с когото отиват в Самоков. Когато се прибира при законната си жена, той й казва: "Дошъл съм да взема теб и децата, за да живеем всички заедно в София." Може да си представите колко са се зарадвали Елена и децата. Те се приготвили и тръгнали за столицата. Малко след Горни Пасарел, Сократ казва на Димитър каруцарят да спре да слязат той и Елена, защото искал да покаже черешовата градина, която е купил. Разбира се, такава градина нямало. Когато навлизат в гъсталака, той я посича с секирата си. Когато каруцарят оставил децата в София, се върнал за двойката. Но Сократ му обяснява, че оставил Елена за ден-два при роднини, след което незабелязано оставя теслата в каруцата. Така Димитър връща Сократ обратно в София сам. Сократ слиза от каруцата, вече в София, отива в полицията, казва, че Димитър убил съпругата му Елена. Следователно, полицията отива в дома на Димитър. Намира него, намира и каруцата, а в каруцата и теслата. Полицията обвинява невинния Димитър, след това го обесват. Животът за Шакир и Айше продължава. Макар всичко да е повече от приятно, бившият дърводелец скоро се изморява и от новата си любов. Решава да премахне и нея. Този път неговия план бил готов. Извел жена си на разходка в гората към Горна баня, когато намерил достатъчно самотено място и почнал да я души. Но Айшето викала толкова силно, че привлякла вниманието на хора, които пък от своя страна извикали полиция. Полицията го арестува, но вместо да получи смъртна присъда, както всички очаквали, те го осъждат на 17 години затвор, защото по неговите думи няма кой да се грижи за децата му. В затвора той работи като дърводелец, старата песен на Нов глас, но ако си мислите, че историята приключва до тук, не, историята не приключва. С 1937 година Сократ излиза от затвора, но няма и една стотинка в джоба си. Той отива при своята леля Евтимия. Тя е сестра на починалия му баща, която има малко квартално магазинче. Отива там, за да иска заем. Жената му отказва, като казва, че самата тя едва свързва двата края, но Сократ не повярвал на думите. Когато тя се обърнала с гръб, той я посича с секирата си, която пък през цялото време криел под палтото си. След това отваря касата на магазина,
но там намира само 20 лева. Те не му стигнали. С това се качва в апартамента на леля си, който е точно над магазинчето. Там пари не намира. Пък вижда 85 годишния съпруг на лелята, Иван. Заплашва го, че ако не му даде всичките си пари, ще го убие. Старецът вади от портмонето си 2 лева. Казва, че това са всичките му пари. Сократ обаче вижда, че има позлатен часовник и му казва да го даде. Иван се съпротивлява, второто убийство вече е факт. Взима часовника и някои други вещи, които смята, че може да продаде. Връща се в магазина, слага табелка на магазина, на която пише, че следващите 10 дни ще е затворено и си тръгва. Обаче една от редовните клиентки се усъмнила в написането, тъй като магазинчето никога досега не е преставало да работи. Подава сигнал в полицията, когато те разбиват вратата, намират и двата трупа. Тогава полицията не е имала никаква представа кой е убиецът. Последователят имал зорко око и забелязал, че на коланът на Иван виси веришка, но часовник няма. Започнал да обикаля часовникарските ателиета. То разпитвал дали някой наскоро им е продал позлатен джобен часовник. След като клиентката на убитото семейство разказва в полицията, че е виждала такъв в 85 годишния Иван. Не след дълго попада на един часовникар, който е купил такъв часовник преди 2 дни и дава описанието на мъжа, който му го е продал. Сократ вече имал досие в полицията, към което са прекачени снимки. Показват снимка на Сократ и часовникарът веднага потвърдил, че той е продал часовник. Така арестуването му става повече от лесно. Делото за убийство започва на 22 февруари 1937 година. След 3 часа разпити, убиецът признава всичко сам. То дори иска да изпълни смъртната си присъда сам, ако няма кой да извърши това. Вечерта между 13 и 14 април 1937 той е обесен с последно желание да бъде погребан като християнин и децата му никога да не разберат, че той е убил майка им. Много тежка история. Но в следващия епизод ще се убедите, че не само мъжете могат да бъдат толкова безмилостни и жестоки. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, може да го харесате или пък да се абонирате за канала ми. Благодаря ви много, ако сте го изгледали или по-точно изслушали до край.